Тя да тегля качете. Отивам на кръщението на Денислав, моето първо момче. Дени, пожелавам ти много здраве, много щастие, моето момче. Пия за теб, на здраве. Писай. Побахай. Що? Що те се попа више и влизаме. Те каза. Що няма? Той са попа ще го принесе. Гръбки. Какво баба, ти няма за Калинкова? Видиш баба какво има в хлеб? Айде се. Нинка, Нинка. Айди. Здравей, Лелю. Здрасти. Дай Боже. Здрасти. Как си? Добре. Добре. Здрасти. Абе, красавице. Много тримата. Може да запалите с всичките, които държи. Благословен Бог наш, всегда и векове. Амин. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сина и Святому Духу, нине и присно во веки веков. Амин. Пресветая Троице, помилуй нас, Господи, чести грехи наши, внико прости беззаконие наше. Свети, посвети, изцели немощи наши имени Твои го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сина и Святому Духу, нине и присно во веки веков. Амин. Отче наш, иже и на небесех, да свети имя Твое, да приеде в Царството, да бъде воля Твоя на небеси и на земя. Хлеб наш насущный даш нам днес и остави нам долги наши, ако живи и оставяме към наши. И не види нас в изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство, сила и слава. Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй.
Господи Боже наш, на Тебе се моля да Тебе просто, да се отпечата светлината върху лицето на Твоя раб Денислав, да се отпечата кръстът на Иродния Твой син сърцето и помощение, да отбяга суетата на света и всеки лош замисъл на врага, да следва Твоите повеления, да е Господно отличило, да остане светлото Ти ми върху него. Да бъде съединен в удобно време със светата Ти църква, да съвършенстван чрез страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живее по заповеди Ти опази, печата ни повреден, да обади веката ни затърнен, да получи блаженството на изпрагните в царството. По благодата и човеколюбието на единородните син, когато си благословен заедно с Пресветия благ и животворящ Твоето, сега винаги и във вечни векове. Амин. Радвай се, благодатна Богородице Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата Христос Бог наш, който просвещава намиращ се мрак, весели се и Ти старче праведник, който си прибърнал свободите на нашите души, даваш нам спасение. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се е загнезил сърцето. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се е загнезил сърцето. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се е загнезил сърцето. Дух на заблуда, дух на лъчота, дух на идолослужение и всяко количество, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи го разумно овца на светото стадо на Христа Твоего, почтен член на църквата със съд, посветен син на светлината и наследник на царството, да като преживее по заповеди Ти опази, печата ни по време, да оваря веката ни светлина, да получи блаженството на светиите в царството, по благодата и човеколюбието на единородните син, с когото си благословен заедно с Пресветия благ и животворящ Твоето, сега винаги и във вечния век. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му любов. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му любов. Отричащи се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му любов. Отрече ли се от сатана? Отрече ли се от сатана? Отрече ли се от сатана? Духни и плюни на него. Бити към бити. И заповядайте. Съчетаващи се с Христа. Съчетаващи се с Христа. Съчетаващи се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, Царя. Вярвам в един Бог, Отец и вечен Отец, на небето и смята на всичко, видимо и довидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който родил на душата на всичко. Светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден и сътворен, един от същия с Отца, чрез който всичко е стало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата. И се въплати от Духа Света го и Дева Мария и стана човек. И бе размазана. При Понтия Пилата изстрада и бе погребан и възкръсна, преди да е първо писание. И възлезе на небесата и спи от десето на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството не ще има. И в Духа Света го Господ животворящ, който от Отца изхожда към се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска апостолска църква изповядваме на кръщението, оставяне на човек, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. И поклоним се на Отца. И Сина и Света Духа. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спаси всички човеци, и да достигна до познание на истината сега, винаги и във вечни векове. Амин. Благословено царство Отца и Сина и Света го Дух, нине и присно е във веки веков. Амин. Душевен мир на Господа да се помоли. За мира свише и спасението на нашите души на Господа да се помолим. За този свети храм,
За уния, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божие, на Господа се помолим, за да се освети тази вода със силата, действието и излизането на Святаго Духа. На Господа се помолим, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господа се помолим, за да дойде върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим, за да се просветим с просвещението на разума и благочестието. Чрез слизането на Святаго Духа на Господа се помолим, за да стане този, който се кръщава с тази вода, достоен за небесното царство. На Господа се помолим, за да стане сраснато част и смъртта и възкресението на Христа нашия Бог. На Господа се помолим, като се спомним с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всякаква Дева Мария, нека сами себе си един други и целият си живот на Христа Бога да предадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега, винаги и във вечни векове. Амин. Велик си Ти, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Ти, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си Ти, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез живот на Светия Твоите Христос. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твоите Христос и тази вода. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твоите Христос и тази вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за вражески сили с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещите за създанието, защото призовава чудното, славно и страшно за враговете Твои на Господи. Да се съкрушат по знака на Твои драстични вражески сили, да се съкрушат по знака на Твои драстични вражески сили, да се съкрушат по знака на Твои драстични вражески сили. Амин. Алилуя, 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 благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света.